Здравейте и с обедната прогноза за времето. До края на деня в по-голямата част от страната ще остане предимно слънчево с максимални температури от 25 до 30 градуса. След обед над Западна България облачността ще започне да се увеличава. Вятърът ще е слаб от северо-исток, по морското ни крайбрежие ще е умерен. Там и показанията на термометрите няма да надхвърлят 23-25 градуса. Толкова е и температурата на морската вода – от 23 градуса на север до 24 на юг. Облачността през целия ден там ще остане разкъсана. Вълнението на морето ще се усилва и ще бъде от 3 до 4 бала с височина на вълната до 2 метра. Утре у нас ще остане сравнително хладно. Температурите ще се понижат с около 2-3 градуса, а облачността в страната ще бъде разкъсана. По-значително над западните и източни райони – но валежи не се очакват. В сряда у нас ще има променлива облачност, намаляваща следобед до слънчево време. В четвъртък и петък, следобедните часове, главно в планинските райони, е възможно да превали краткотраен дъжд, но температурите ще останат без промяна. Ето такова време ни очаква. Сега ви желая хубав следобед и останете с ТВ7.